Избрах да уча журналистика в нов български университет, защото това беше детската ми мечта. Чета и следя новините от рана детска възраст и винаги съм имала позиция по редица социални въпроси. Журналистите, от които съм мечтаяла да се уча, са Нери Терзиева и Милен Цветков. Те са журналистическо явление. Изчезващо. След краткият ми опит в сферата установих, че хората, но най-вече журналистите, се страхуват да казват това, което мислят. Смятам, че в последните няколко години журналистиката е в тежка криза. Най-големият проблем според мен е автоцензурата. Някои журналисти дори не осъзнават, че са станали доброволни жертви на нея. Политкоректността е в основата на тази автоцензура, а тя е бит за съвременния новинар. Тя го обезличава, превръща го в обикновен държач на диктофон. Гласът му бива заглушен и се чуват само откъслечни вопли, заглъхващи в шумния и цветен мейнстрим. Моята детска мечта може би ще си остане само мечта.